Здравейте, с новините по света и у нас. Жълт код за опасно време в цялата страна обявиха от Националния институт по метеорология и хидрология. Предупреждението е за значителни валежи от сняг и дъжд за цялата страна. С усилването на северния вятър ще има условия за виелици и снегонавявания, предупредиха синоптиците. От пътната полиция призовават водачите да бъдат внимателни предвид застудяването. Най-сериозно се очаква да е в положението в проходите на Стара планина, където се очаква снежна покривка до 25 см. Но подробности очаквайте в края на емисията от Ева Кикерезова. 772 са новите случаи на коронавирус у нас за последното денонощие. 6% са положителните проби от направените 13540 теста. 2822 пациенти са в болница, 279 са в тежко състояние. Починалите са 60, излекувани са 1059 души, 655 са вакцинираните през последното денонощие. Така, общият брой на имунизираните у нас става 26798. 4669 са получили и двете дози на ваксината. Европейски държави продължават да затягат мерките, за да ограничат разпространението на COVID-19. Във Франция Националната академия по медицина препоръча да не се разговаря и да не се водят телефонни разговори на обществени места. Физическата дистанция, която французите вече трябва да спазват, е 2 метра. Забранено е използването на плътнени маски. Независимо от строгите мерки и вечерния час, Франция продължава да е с висока смъртност. Според статистиката, тя е на 7-мо място в световен мащаб. Френските власти обсъждат налагането на нова, трета поред карантина. Политическата криза в Италия продължава да се разраства. Премиерът Джузепе Конте се очаква да подаде днес оставка, за да сформира ново правителство. До правителствената криза се стигна след като бившия премиер Матео Ренци изтегли съпартийците си, които заемаха министерски постове. Разногласията между коалиционните партньори избухнаха около мерките срещу коронавируса. Пандемията отне живота на 85 000 италианци. В Съединените щати демократите в Сената внесоха резолюцията по импичмент на Доналд Тръмп. Обвинението е подбуждане към метеж. Процедурата трябва да започне след 2 седмици. За отсрочката настоя защитата, за да може да се подготви. Доналд Тръмп не е известен адвокат от Северна Каролина да го защитава. Откакто не е на пост, доскорошния американски президент се е отдал на игра на голф във Флорида. И за финал някои ограничения по пътищата у нас. От Агенция пътна инфраструктура предупреждават, че пътя между Симитли и Разлог в района на Градево е подкопан. Има и опасност от падащи камъни. Днес от 9 до 16 часа между 43 и 45 км посока Бургас в посока София на магистрала и посока София на магистрала Тракия се монтират мантинели в аварийната лента. Ремонт на асфалта по пътя обзор Слънчев бряг при 172 до 202 км затруднява движението. Карайте внимателно. Още проверена информация ще откриете на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение.